Здравейте! Как сте? Това видео ще споделим идеи за това как качествено да прекарате времето с вашето дете. Уверете се, че детето се чувства обичано и защитено и му помогнете да изгради самочувствието си, като прекарвате повече време заедно, когато имате възможност. Ето 6 съвета, с които ще успеете. Стъпка 1. Към дневните си задачи добавете и прекарването на време заедно с вашето дете. Отделете време за игра или разговор с детето си и го превърнете в част от дневните ви задачи, като го правите по едно и също време всеки ден. Стъпка 2. Отдайте на детето си цялото си внимание. Уверете се, че няма да бъдете прекъсвани. Изключете телевизора, изключете звука на телефона си и отделете малко време от ежедневните си задачи. Това ще покаже на детето ви, че то е важно за вас. Стъпка 3. Оставете детето да избере дейността. Подигнете самочувствието на детето си, като му позволите да реши как ще прекарва качествено времето си заедно. Това, че го изслушвате, му показва, че ви е грижа. Стъпка 4. Оставете детето ви да води. Децата имат нужда да правят нещата в свое собствено време, така че бъдете търпеливи, докато изследват света около тях. Можете да копирате техните звуци и действия, за да покажете ангажираност, но се опитайте да ги оставите те да поемат инициативата. Стъпка 5. Говорете и говорете с детето си. Опишете какво се случва около тях, за да ангажирате вниманието им, от цветовете, които гледат, до текстурите, които усещат и звуците, които чуват. Можете също така да измислите история, която да им разкажете или да им изпеете песен. Стъпка 6. Забавлявайте се. Прекарването на качествено време трябва да бъде приятно и за двамата. Може дори да откриете, че сте по-малко стресирани след като поиграете с детето си. И не забравяйте, че прекарването на качествено време с детето ви е най-добрият подарък, който някога може да му дадете. Надяваме се с тези съвети да ви дадат много идеи как да прекарвате известно време всеки ден с детето си, дори когато сте заети.